в този му вид предрешено ли е първенството в следващите няколко години? Не, не мисля, че е предрешено, да, така всички мислиме, но не подценявайте Левски и ЦСКА, не ги подценявайте, защото вие си спомняте, ние че с тази беднотия бяхме цял сезон пред Лудогорец и предната година бяхме на голям точков, така, голяма точкова разлика, но ги стигнахме. Така че тези два клуба са способни на всичко. Да не ги подценяват. Сам споменахте Левски, ЦСКА, седнал сте на червен диван. Няма как да не засегнем и червената тема. Че го боли господин Младенов, със сигурност го боли, но колко за това, което се случва на стадион Българска армия? Това е тема, която не искам да я коментирам и бих коментирал с вас всяка друга тема, но не е ЦСКА. Ще му дойде времето, което. Има ли много неща, които искате да кажете? Да, много неща, които се премълчават умишлено и едно ще ги говорим, когато му дойде времето. Много неща имам да кажа и знам много неща. А кога според вас, понеже явно вие си имате някаква визия да ги кажете, кога ще дойде това време и какво трябва да се случи? Ще видим, не знам, то излишно е да коментирам. Лошо ли е и според вас може ли Червена България отново да се обедини? По начина, по който преди години, когато и вие сте били начело на отбора. Разбира се. Сигурен съм 100%, че това ще стане. А какво трябва да се случи? Да не коментираме темата, ЦСКА. Добре. Затруднявате ме тук, определено очаквам. Да, знам, че вие при всички положения сте дошли подготвен за това интервю и в това интервю влиза... Разбира се, разбира се. Вие сте човек, който е... Не, няма проблем, но вие сте човек, който е тясно свързан с ЦСКА и като футболист. Вие сте последния шампион. За съжаление, това вече преди цели 9 години. Всъщност от 9 години ЦСКА не е шампион, от 8 Левски. И като че ли столичните грандове вече не са тези, които бяха преди години? Отново ще бъдат. Отново ще бъдат. Убеден съм в това нещо. На нас много титли ни вземаха, но бъдещето е пред нас. Добре, един въпрос отново за любимия ви отбор, но не за настоящата ситуация. Не, не, не. Коя е най-щастливата ви? Кой е най-сладкият ви миг с червения клуб? Като треньор. Всички са били сладки. И като футболист, и като треньор. Аз не веднъж съм казал, че който мине през ЦСКА остава белязан за цял живот. Положително белязан, говоря. А най-тъжният момент? Нямам такива моменти. Един единствен. Когато победихте за последно Левски, вдигнахте една шестица. Тя остана така емблематична. Нямах седмица, шестица ми подадоха. Ако имах седмица, ще да дигна седмица, да. Вечно дерби ли е това, което се игра през есента? Пак почваме темата ЦСКА. Не дейте, моля ви се, искам да си запазя тази възможност да си кажа всичко, когато му дойде време. Това не е сега, днес нещо, утре, други ден и така нататък. От това червено диванче, едно червено послание към вашите фенове, към Червена България. Живи и здрави, дай Боже отново да се видим.